Така, само след броени секунди, втората част от действието между Лудогорец и ЦСКА, шоуто между двата тима продължава. Малко повече и за новините около двата лагера. Валдос Дъмбраускас може в днешния двубой да разчита на Антон Недялков и ответно червените стъпиха на криво у дома срещу Арда Кърджели след един на един. Енрике прекара топката за Амос Юга, няма засада срещу Жорди Кайседо, той вече в наказателното поле. Ще стигне ли тук до топката Енрике Рафаел? ЦСКА открива резултата. В третата минута ЦСКА се разписва пред погледа на доволния Алан Пардио. Какво начало обаче на този сблъсък? Всичко тръгна след отлична комбинация на тъча между Амос Юга и Жорди Кайседо. Разбира се, Енрике Рафаел взе участие в атаката мощно напред на Жорди Кайседо. Факт, че това... Факт, че беше притиснат от бранител на Лудогорец, но намери начин да прекара топката към Енрике, който се оказа по-съобразителен и изпревари Кристиан Каклина, за да може да изпрати топката над плонжа на стража на Лудогорец. И така, рано-рано в днешната среща вече имаме попадение. Пред възпитаниците на Любослав Пенев да създадат неприятности пред Кристиан Каклина. Тиаго с центриране. Топката е засечена от Мено Кок, само че удара му минава над вратата. Мено Кок се оказа в по-добра позиция спрямо Алекс Сантана. И ако бяхме видяли тук точен завършващ на Густаво Босато. Добра е топката към Клаудио Кешеро, встрани от вратата. Клаудио Кешеро бе пласиран точно там, където Десподов пусна топката. Добро разбирателство между двамата. Състваше обаче точността. Се трябва да покаже максимална концентрация. Даването на Десподов. Потърси изненадата. Удар директно към вратата на Густаво Мусато, който обаче не допусна изненада. Не допусна грешка. И Густаво Мусато ми се струва все по-сигурен в своите действия напоследък към Георги Йомов. Жорди Кайседо. Топката е към Тиаго. Той с глава. Каква намеса на Кристиан Каклина. Впечатляващо, наистина много красив момент от това първо полувреме. А Тиаго тук можеше да се превърне в герой за червените, контузен. Да изпрати топката във вратата на Лудогорец за втори път в днешния двубой. Вау, това наистина бе страхотно. Сато тук със спорно подаване към Брадли Мазико. Сблъсък между Мазико и Жорданико. Кой играта продължава? ЦСКА е в предни позиции. Енрике Рафаел вляво от себе си има Феде Варела. Това работа само на Драгош Григоре. И въпреки това Варела за Енрике. Сега Георги Йомов, 2 на 0 за ЦСКА. Колко важна крачка на червените към финала в състезанието. В 36-та минута ЦСКА удря за втори път по амбициите на своя съперник, а Георги Йомов е героя. Добри думи заслужават и Енрике Рафаел и Феде Варела, забележете, след тази намеса на Драгош Григоре, Варела колко съобразително само намери вярното продължение към Енрике Рафаел, а сякаш за Георги Йомов от тази позиция просто нямаше друга алтернатива, освен да прати топката зад Кристиан Каклина. Феноменална наистина работа от Федерико Варела в момента, в който намери продължението към Енрике Рафаел. А Енрике Рафаел, който се разписа в първите минути на сблъсъка, сега прибавя и асистенция. Така, от тук натам към Варела, обратно Георги Йомов, този път центрира се, но докосване Енрике. Нещо много красиво пробва бразилеца, засече топката, само че за негово съжаление не точно.
Какво показват простите сметки сега? Всъщност, може би нещо много. Григоре, много съобразителна игра на Драгош Григоре, който на време излезе, за да изпревари Жорди Кайседо, само че просто не успя да изчисти топката така, както би искал. Сега Георги Омов, шанс за ЦСКА! Каква намеса на Кристиян Кахлина! Е, ако Лудогорец все още е в този спорт, то това несъмнено е най-вече заради работата на Кристиян Кахлина между градите. Фантастичен! Каква намеса през първото по време след удара с глава на Тиаго и какво спасяване с... Кристиян Кахлина. Подаването е пресечено, грешка на Кахлина тук, само че червените няма да се възползват. Георги Йомов реши да завършва с Вандерсон. Каули. Нова комбинация между двамата. Сега Кирил Десподов. Каква намеса на Густаво Босато. Шанса за Лудогорец продължава. Крайна сметка неточно. При втори опит Кирил Десподов стреля неточно. Жълт картон за Юрген Матей, ако не бъркам. Докато ние отново виждаме повторение на ситуацията, в редовна позиция бе Кирил Десподов. А Густаво Босато просто бе фантастичен. Ако на няколко пъти до тук в срещата засипах с комплименти Кристиян Кахлина, то след тази намеса на на Георги Кабаков. Силва се Десподов в града. Густаво Босато стори необходимото, за да си гарантира, че ще покрие ъгъла. Така или иначе обаче не точно от Десподов, защото удар му срещна гредата. Отказа се от това да търси продължение към наказателното поле. Вместо това върна за Брадли Мазико. Колко добро действие, обаче без топка на Джеферсон. Йомов страни. Поредното доказателство колко добре функционират фланговете на червените. На първо време се създаде зрителна измама, че удара на Йомов не завърши чак толкова далеч от вратата на Кристиян Синьо. Към Вандерсон, който намери начин да се освободи от Брадли Мазико. Иван Торицов обаче е станал по-добре спрямо Доминик Янков, след това Антон Недялков и още една добра намеса на Густаво Босато. Стража на червените, сякаш в днешния ден, просто отказва да отключи вратата си, образно казано. То Недялков със спорно отиграване и топката отнета. Още веднъж преста на ЦСКА. Води до желание резултат. И пак Кристиян Кахлина се оказва последната преграда. Чарлз или Енрике Рафел, така или иначе завърши в ръцете на Кахлина. Чието спасяване си припомням от... Вандерсон. Добре напред на Вандерсон. Превзе достатъчно терен, след което намери продължение за Ману Вандерсон. Елвис Ману. Дали това е момента за Лудогорец? Да! Лудогорец се разписва. Резултата става 2-1 в полза на ЦСКА. Елвис Ману обаче се оказва верния жокер за Валдес Дамбравскас от резервната скамейка. Остават 18 минути до края на редовните 90. Лудогорец от тук нататък се нуждае от две попадения, за да елиминира своя съперник. Ето как се стигна до гола. Вандерсон заслужава комплименти, много добри думи за капитана на разградчани, за действието. Много находчиво с петачок на топката към Елвис Ману, който се оказа назад. Каули. Синьо. Топка, която стига до Вандерсон. Елвис Ману. Добре заходи и зад гърба на своя съотборник Антон Недялков, само че не получи топката. Митко Митков отне напредне и това ще бъде при всички положения картон за Алекс Антана. Всички тези сблъсъци просто трябва да бъдат избегнати в тази фаза на срещата. Безспорен факт е, че Алекс Антана ще получи картон за това, което направи. Yeah.
Жълт картон показа Георги Кабаков на Иван Турицев. Жълт картон за Любослав Пенев, който е изгонен. ЦСКА ще довърши тази среща без своя старши треньор. А сега в момента Георги Кабаков се съветва с четвъртия съдия, който е Ивелин Занев, за това кой трябва да получи картон, какво всъщност се е случило. Директен червен картон за Алекс Антана. Така, Лудогорец ще завърши тази среща с човек по-малко, след като Алекс Антана получи червен картон заради ето това влизане в краката на Митко Митков. Да. Така може да се стигне до изключително тежка контузия. Добре е, че се размина Митко Митков от това. Там нататък последва спречването, което доведе до жълт картон на Иван Турицов. Той също е изгонен. В 74-та минута, ако не бъркам, Турицов получи първия си жълт картон. Сега съответно получава втори такъв, така че и футболистите, т.е. и двата отбора ще завършат тази среща с човек по-малко в намален състав. Иван Турицов е изгонен, Алекс Антана е изгонен и Любослав Пенев също. Това е сякаш като най-кратко резюме на всички картони, които раздаде Георги Кабаков. Ето го къде е вече Любослав Пенев. Доста работа се отвори в последните минути на Георги Кабаков, несъмнено. Иван Турицов продължава да разговаря с четвъртия рефер, вероятно в търсене на обяснение защо всъщност получи своя втори картон. Сигнал, който да официализира крайния резултат. Брадли Мазикул, той е фаулиран и тук някъде. Виждаме, струва ми се, един от финалните епизоди от целия спор, от двата мача. Любослав Пенев в крайна сметка за пореден път през този сезон се оказа препани камък, най-общо казано за Лудогорец. Любослав Пенев в треньорския дуел наистина надигра Валдос Дъмбравскас. Това е последният съдийски сигнал на Георги Кабаков. Лудогорец, ЦСКА 1-2 с общ резултат 3-2. От двата мача червените продължават напред към финала в състезанието. На 19 март, т.е. на 19 май, простете, ЦСКА ще се изправи срещу Арда Кърджали в финала в турнира за Купата на България през сезон 2020-21. Втори пореден финал за червените и предстои да разберем дали всъщност армейците са си взели поука от загубения финал през миналата година от Локомотив Пловдив. Арда вчера си гарантира място за първи път в финала на това състезание, а Николай Киров, знаем, че има своите традиции, конкретно в тази надпревара. За ЦСКА няма да бъде никак лесно. Тази вечер обаче червените напълно със своето представяне заслужиха прогреса си напред. Енрике Рафел и Георги Йомов вкараха скъпоценните попадения за тима на Любослав Пенев, докато гола на Елвис Ману се оказа напълно недостатъчен за разграчани, за да сторят нещо повече. Любослав Пенев, вярвам, ще има защо да е доволен, ще има защо да е щастлив. Само след малко ще може да чуем и мнения, отзиви от двата лагера. Не смените канала, приятели на футбола. След 90 минути игра Лудогорец ЦСКА 1-2. Червените са на втори пореден финал в турнира за Купата на България.
Thank you.